Още през месец декември миналата година Даниела Желязкова настоява за пълен отчет пред местния парламент от смесеното дружество Пълдин Туринвест, чрез което община Пловдив и Георги Гергов влязоха в панаира. От тогава до днес ресорният заместник-кмет Александър Константинов и Славчо Атанасов не внасят исканата информация и не се търси решение на казуса как общинската хазна да си потърси дивидендите за последните 3 години. По признание на самия Гергов, над 2 милиона са дължими към бюджета на община Пловдив, така както е залегнало в устава на дружеството. Странно е обаче, че кмета не само, че не ги търси, а и не желая да ги потърси. Една от вероятните причини за мълчанието на общинската администрация е свързана с желанието на политически партии да получат финансиране за отминалите избори от самият Георги Гергов. Факта обаче, че точно най-голямата сума, която може да получи Пловдив чрез дивиденд участие в Пловдивски панаир е непотърсена, ни навежда на съмнение за някакви странни разбирателства и взаимоотношения. Припомням, че схемата за приватизация на панаира стартира с създаването на дружеството Пълдин Туринвест в края на мандата на Иван Чомаков. Тогава съветници от СДС, БСП, ВМРО и ДПС твърдяха, че мощен финансов поток ще тръгне към общинския бюджет и това ще носи огромни облаги на пловдивчани. 3 години по-късно се оказва, че градът не е получил и стотинка от участието си в панаира, а общината загуби почти 2/3 от дела си.